Здравейте, бе, приятели! Ей, колко е неприятно повода ми за ново видео да е точно този, но Боби Михайлов не се маха. Всеки, навсякъде, трябва да агитира и да подкрепи утрешния протест. Ако е възможно и в други градове, но е задължително да сме единни, защото Боби Михайлов и компания правят каквото си поискат. Футбола ни е толкова фалшив, колкото и мокета на главата на Боби Михайлов. Ето това перуканче, което ни съсипа, заедно с плешивия Лечков, гадното папагалче с неговите риски и другите нещастници, неграмотният Темо и нещастникът Гонзо. Дайте по-бързо да не ги слушаме тези идиоти тук. Аре дай по-бързо да е, кои ще питат или нещо? Ето това е отношението и уважението към всеки един фен. Всеки един фен, от който те печелят кинти, защото ние гледаме българското първенство. Ето това е поредното доказателство, че тези хора не се интересуват от мнението на българския фен. Това са едни бокуци. Бокуци! Време е да ги изметеме, защото от тях няма никакъв смисъл. Нищо не са направили за толкова години. По-добре да не се беше случвало 1994 година. По-добре да не се беше случвало. Ако щеше да ни довлече това нещо, което ни довлече сега, по-добре никога да не се беше случвало. Тия хора въобще да не се занимаваха с футбол. Абе, не искам да стъпваме по една земя с тези хора, бе. Не искам да дишаме един въздух. Най-вече с Боби Михайлов. Аз никой не мраза толкова, колкото това, бе. Аз не знам. Ние седаме на маса с мои приятели и го кълнеме, ама до девето коляно го кълнеме. Особено един приятел така го натиска, че някой път ще го запиша. Да посине. Ако умре, ще ходиме да го видиме дали още диша, да сме сигурни, че е умрел. Фанелки ще направиме с неговия лик посинелия. Ние не го искаме просто. Ние толкова много го мразиме, че просто това е нещо страшно. И съм сигурен, че и всеки друг го мрази. Даже, верно, ако се спомине, това трябва да бъдат няколко дена празник. Поне 3 дена празник. Даже за национален празник трябва да се обяви този ден. Ама в същия кюб са и другите. И Лечи, и Емо, и Гонзо. По-добре тия хора да ги няма. Да не съществуват на тази земя, защото много са противни, много са гадни. Много е лошо да кълнеш, обаче то писва в един момент, бе. То писва в един момент. Това си е безкрайна наглост. Разбирате ли, в политиката дори нямаме толкова нагли хора, колкото са те. И Боби Михайлов казва до година, що ме толкова важно, сигурно ще насроча конгрес и вече си търся нови заместници, които да ме заместят във властта, а аз ще се смисъл казва, че повече няма да се кандидатирам. А каква власт ще имаш ти, бе? Ти ни съсипа, бе. Никой не те иска, бе. То Ники Михайлов е единствения псуван на баща вместо на майка. Сега не мога да кажа нещо срещу него, не е такъв идиот човека, ама нали, ако Боби Михайлов, Лечков и компания не гледат социални мрежи, не се интересуват от феновете, Ники Михайлов и там останалите покрай тях, бе не гледат ли, че този човек е мразен, че толкова е мразен, най-мразения в собствената си държава, да му кажат, абе вземи се оттегли вече, не става, това е положението. Просто не се получава. Аз не мога да разбера тия хора за какво драпат този кокъл. Не го разделиха вече, толкова години го ядоха. Останали още за ядене, бе. Абе дайте път на Бербатов, Мартин и Стилян, бе. Момчетата имат кинти, играли са в сериозни отбори. Въобще не им е там да крадат, те си имат възможности. А вие с посредствените кариери, да, четвърти в света. 1-2 години в Рединг, 1-2 години в Португалия, предимно в Левски. Това не са били тези пари, които са сега на тези футболисти. Взехте достатъчно, стига толкова, милиардери ли ще ставаме? Стига толкова. Стига, търпехме ви, вече не ви щеме. Никой не ви иска. Вземете, ни освободете от присъствието си най-накрая вече, че направо не знам, направо не ми се гледат мачове, не ми се гледа футбол, не ми се коментира футбол. Какво да му гледам на този футбол аз? Какво да гледам в този национален отбор аз? Какво да гледам? И с какво са виновни футболистите? Да, сигурно са виновни до някъде, че продължават да играят на тия хора. На времето Бербатов се отказа.
Още от тогава си Лечко всеки мач му намираше кусур. Бербатов изтичал 10 км с Италия, връщал се назад, организира играта халф, ама сега да си я подаде, да си я вкарали. И ние тогава не бяхме доволни от Бербатов и от останалите. Винаги имахме шанс и накрая завършихме трети. Позвал участ, завършихме трети. Най-добрият трети отбор, обаче тогава не се класирахме. Много квалификации завършихме трети с доста така добри показатели, но просто не ставаше. Малко нещо ни липсваше. А сега колко ни липсва? Сега сме на друга планета. Днеска има матч, утре няма матч. По-добре утре да няма никакъв матч, да има един отзвук от цяла Европа, от всякъде, че не можем да си организираме мачовете и най-накрая да се освободим от тия хора, че иначе, готино си ми е на мене, седаме си на маса, кълнеме си и разпускаме си, а после пускам националния и не могат да играят. Боби, ще трябва да пратиш и в кръчмите по някой поп. Казвам ти такива клетви, ама аз ще ги запиша някой път. Тук ще стане шоу големо. Не е сериозно. Вземете се, откажете вече от този кокъл, бе. Вземете, бе. Никой не ви иска, бе. Аз имам чувството, че и роднините не ви обичат, бе. Вие сте най-мразените хора на тази земя. Със сигурност в тази държава, на тази земя не знам дали сте, но в тази държава със сигурност сте. Никой политик не е бил толкова мразен като вас. Никой. Пак политиците тук тамен някой има нещо направил. Вие нищо. Ама то и самочувствието ви е толкова голямо, че грешки не се откриват. Оценка 6. По шестобалната система, как бихте оценили работата си по справянето с развитието на българския футбол през последните 16 години? 5. Прозрачна организация ли е БФС? Оценка. 6. Поставете си оценка как се справихте с корупцията в България. 6, защото няма корупция. Най-добрите в света. Ма как сте най-добрите вие, бе? С кое? Гонзо! Ама аз ли да хода да вкарам голове? Ма чакай малко, бе, ти имаш 2 гола в националния отбор, бе. На теб ли да разчитаме? Па мен да ме сложат там, аз ще вкарам повече, бе, говньо. Не сте сериозни, бе, момчета. Оня други и той със самочувствието Лечков. Ма чакай, бе, ти съсипай ти в Сливен футбола, бе. Не става нищо от вас, ама нищо. Никой не ви обича, никой не ви харесва, не ви иска никой и това е. Много сте направили, да. 2 гола има Гонзо в националния и 8 в европейските му вечери за турските отбори. Хайде, нека имаме уважение за Левски, за България, за четвърти в света. Ама 18 години. Аз ако ги съпоставя четвърти в света, да, много голям успех е. Ама 18 години ти да се превърнеш в футболно джудже и аз като гледам матч с Сан Марино, аз си викам, бе, аз ще успеят ли да бият? Да, с Сан Марино още не са ни били, ама доста други отбори си помачиха така. Люксембург, Малта, Литва даже са ни кошмарен отбор. Не можем да ги биеме никога. Не сме сериозни. Вземете се, откажете вече и утре всички на протеста. Гледайте си работа. Въобще не се занимавайте с този спорт. Престанете, не го разбирате. Това е. Като си бил вратар, това не значи, че ставаш за нещо сега. За нищо не ставаш. Ама за нищо. Нищо не става от тебе. Господин Иванов, разочароващ резултат за България в един матч, в който имахме своите моменти. Всички съжаляваме за този матч, защото смятам, че отборът игра добре, изпуснахме ситуации. Резултатът не беше добър, но аз го читам на опита на футболисти. Знаете, че млади футболисти градим отбор. Шест. Дайте по-бързо да не ги слушаме тези идиоти тук. Айде дай по-бързо да е. Ще питате ли нещо?